всяка вероятност сте разбрали за изборите в Венецуела, за напрежението, което се случва там, протестите и въобще реакцията на целия свят. Сега някои неща искам да кажа, защо Венецуела е изключително важна на първо място и след това за това кой как е приел изборите. Венецуела е изключително важна, естествено, защото разполага с най-големите запаси на петрол в света и от тук нататък вече всичко останало е второстепенно. Сами тук вече и си отговаряте защо интереса на Съединените щати към Венецуела е толкова голям и защо има проблем с Мадуро, който Мадуро е проруски настроен. По отношение на това кой е признал изборите и кой не, всичко тръгва от изказване на Блинкен, който казва, че изборите не са легитимни и че ги поставя под въпрос. Сега от тук разбирате, че поляризирането на света стана още по-отчетливо и по-ясно кой къде се намира и на практика кой с кого е и за какво се бори. Разбира се, тръгна тази отчетлива поляризация още от войната в Украина. Разбира се, минаваме и през Газа, сега Венецуела и някак си кой в кой лагер е много бързо и ясно става видно. Сега, по отношение на Южна Америка, там в интерес на истината почти всички държави поставиха под въпрос колко са редовни изборите в Венецуела и не ги приеха, но тук с една много важна подробност, че най-голямата държава в Южна Америка, именно Бразилия, последната новина, която аз четох, е, че те ще признаят изборите за легитимни. Което мен лично не ме изненадва, тъй като сами знаете за обвързаностите на Бразилия с Китай и Русия посредством БРИКС. Оттам съответно е лесно да направим и връзката с Венецуела. Разбира се, по принцип отношенията между Бразилия и Венецуела винаги са били добри на чисто дипломатично ниво. Друга държава, която зае по-скоро неутрална позиция, това е Колумбия, която каза, че иска да види потвърждение на изборите, което нито отричане, нито потвърждаване на изборите. Боливия пък поздрави Мадуро за победата. Всички останали, Чили, Перу, Еквадор, Аржентина, Уругвай, Парагвай, всичките казват, че изборите не са легитимни. Това, което прави впечатление, че съседните държави на Венецуела, като видим картата на Южна Америка, е, че те или признават за легитимни изборите, или не желаят да заемат все още някаква по-твърда позиция. Сега друг важен момент е позицията на Мексико, които също се забавиха така със своята реакция, но Мексико в крайна сметка също признаха изборите в Венецуела, Куба също е признала изборите в Венецуела, което не е изненадващо. Така че има доста държави, които признават, разбира се, Китай и Русия, за тях излишно да казваме, че са поздравили Мадуро. Западния свят, разбира се, на другия фронт, целият Европейски съюз излезе така с становище, че не подкрепя резултатите от изборите и че не ги признава. Казвам се общо изявленията, и като Жозеп Борел излезе с подобни думи. Иначе Виктор Орбан се разграничи от това становище и в крайна сметка нямаше някакво всеобщо изявление на лидерите на Европейския съюз, което да постигне консенсус, именно защото Виктор Орбан взе подобна позиция и в крайна сметка думите на Борел останаха по-скоро като негови лични думи. Но разбира се, като изключим Унгария, останалите държави не са изявили някакво по-различно становище. Сега това, което се случва в Венецуела, може да ви изглежда странно, но в крайна сметка това играе като един голям плюс за Мадуро, а именно, че по-отчетливо и по-става ясно за него самия, кой го подкрепя и кой не, а също така той може да си направи една справка по отношение на това дали Венецуела се е запътила към БРИКС. С тази моментна подкрепа, с тези моментни веднагически поздравления от Русия и Китай, мисля, че Мадуро по-скоро би бил много доволен от това, което се случва, защото тази подкрепа в крайна сметка е наистина в пъти по-важна от това да бъдеш подкрепен от съседните си държави в Южна Америка, да не говорим, че той среща подкрепа и там.
по отношение на и то по отношение на най-голямата южноамериканска страна, така че Мадуро тук ще може да си направи един разчет, да стане ясно кой къде е, с кого е и въобще, често казано, политиката на Мадуро от тук нататък, ако той остане като президент на Венецуела, то неговата работа би била по-лесна. Това е лично моето мнение. Разбира се, тук съществува и другата страна на монетата, както винаги, а именно, че Съединените щати, предвид големия запас на петрол, с който Венецуела разполага, е много възможно да спретнат някой наистина голям проблем вътре в Венецуела и да направят някоя гражданска война. Тук обаче това, което пак е на страната на Мадуро, е, че реално до момента военните винаги са били на негова страна и няма предпоставки към момента да се случва нещо по-различно. Иначе казано, дори да се стигне до нещо такова, Мадуро пак би бил доста силен и доста труден за сваляне. Разбира се, знаете, че когато искате да направите преврат, вие трябва да хванете поне част от военните, за да може да осъществите преврат спрямо управляващи. От друга страна, Съединените щати трудно биха могли да разчитат и на съседните държави, които са около Венецуела, да окажат някакъв натиск, така че единственото, което можем да видим, мое лично мнение, е все по-големи и по-големи размерици, да се стигне, разбира се, пак до някакъв вид хуманитарна помощ от страна на Съединените щати, каквато тя, знаете, често са спускали по отношение на Близкия изток, Северна Африка и така нататък, и оттам вече чрез тази хуманитарна помощ в кавички да се ескалира още повече проблема. Иначе по отношение на опозицията на Мадуро, лидерката на опозицията получи така един карт бланш от Еквадор, в случай че желая да се укрие в Еквадор. Тя има тази възможност, Еквадор ще и съдейства. Аз мисля, че всички, които не са признали изборите в Венецуела, биха дали убежище, така да кажем, в случай че е нужно такова, дори самите Съединени американски щати. Но това, че Русия и Китай подкрепят легитимността на изборите, още повече ще затрудни щатите, защото ако те започнат да подкрепят чисто военно опозицията, същото можем да кажем и за Русия и Китай, че биха сторили същото по отношение на Мадуро. Да не говорим пак, отново казвам, че Бразилия е там и чисто логистично те едва ли биха срещнали кой знае какви проблеми. Но предстои да видим, ще наблюдаваме какво ще се случи там. Много ключов момент по отношение на това как ще се развие света, още отношенията между големите. Виждате вече на всеки континент има някакъв голям проблем. Това с Венецуела, разбира се, не е от днес, не става въпрос само за тези избори. Сами виждате в Африка, в Азия, Европа, нещата наистина са така много-много нажежени, и дори когато видим, че някъде напрежението намалява, това, което се случва, е то да се увеличи някъде друга. Тоест няма някакъв момент на спокойствие. Просто вече от известно време няма такова нещо. Ако някъде има момент на успокоение, то някъде другаде се ескалира, и това е защото големите в лицето на Русия и Китай и САЩ просто използват като една шахматна дъска целия свят.